Мара, народе, тук сме... Това е някакъв неангажиращ клип на Outlast, те просто. Защото тук се върти като муха без глава и... Нямам идея какво да правя, тук някакъв психопат и сега ще дойде да ме блъска с някаква брадва или с какво е и с остов на брадвата, за да е по-гадно. Та така, кой е тук с мене? Аз съм The Gamer 351 и ще бъда съпровод в коментара. Какъв съпровод? Ти си съсобственик на тази... Аз съм съсобственик на тази недвижима собственост. На тази виртуална недвижима собственост. Абсолютно. Нали, защото това е за Балкан Гамерс направено. Български гамени. Надявам се, че не са гамени. Така, сега тук обикаляме, просто е така просто клипче, нали. Със силно неангажираща природа. Нали? Да. Подходящи за малки деца и хора, които не обичат ужаси. Ето го това как... Деца на 30 годишна възраст. Да, чай, как беше, как се... Да, чай, зум, да. Да, и сега той ще ме види и ще ме убият. Ти какво беше казал, че нямаш оръжие в тази игра? Няма оръжие, това е тъпо. Съгласен съм. Съгласен съм, прозвуча така сякаш си на мястото на оня. Кой? Кой предложи пее? Кой? Та игра е тежка, смисъл. Да, аз не съм играл по-тежка игра от тази. Сега тук някакъв ще ме нападне. Някакво очарователно създание. Здравейте! Как сме? Айде, спринт, маратонско бягане. Намериха ли те... Да, аз Шреги? случайно се натъкнах на него. Това очарователно създание. Ага. Сега му избягах. Малък фреймдроп има. Не е фатално, това е поради факта, че в момента тегля Need for Speed. Тук сега излизаме нагоре. Тук бая фреймдроп стана. А красива ли е? Красива ли е? Коя да ли е красива? Грата кое? Кой ти кажа? Или викаш като за една депресираща игра, в която умираш 99% от времето, няма как да има нещо красиво. Графиката долу-горе я бива предвид факта, че буквално ти разказва играта. Колко римляни този път? Има фреймдроп тук. Удряй! Удряй! Тази игра да не би тя да е производство на AMD. Не знам. Я какво ще открием тук? Очарователна гледка, дами и господа. Това дори не мога да разбера какво е. Това има ли глава? Ох! Хелман. А какви са зверовете? Те са някакви мутирали психари. Живи и здрави. Да не излезат от лудницата, че ще развалят на хората хубавия ден. Не думай. Ето виждате още една очарователна гледка за клан пазач. Очарователно просто, ето. Тук безглавен труп, направо приказно. За повдигане на настроението. Направо, какво приказваш?
Както виждате. Така батерията ми свършва. Аз имам чувство, че съм в съвсем грешна посока. Без значение. Ау, какъв кенеф. Ау, направо ми се отвори апетит, като го видях. Удря и Шишо Бакшишо на теб, ти заповяда. А той не може. Тук пак някакъв купон става на радиостанция. Бронирано стъкло няма как. Спойлер, накрая в тази игра умирате. Това е толкова оригинално. В смисъл застрелват се там и не умираш. Застрелват? Да, някакви команди си рикат. Какво? Цялата игра бягаш от луди и накрая се стрелват специалните части. Да. Но. Оригинално, а? Но. Чакай, аз сега трябва да дойда тук. Да мина от тук. Сега ще се срещна с това очарователно създание. Наречено най-добрият приятел на кошмарите ти. Не бе? Да. Което те гони с някаква бухалка, май. Може и да е някой остър предмет, пак е лошо. Ето го! Здравей! Нещо насилие ни избива, а? Вместо здрасти ти забива отверка във врата. Сега тук избрах най-сърбото място да се скрия. За тебе само... Добре, това... Може ли да те откриват докато си скрит? Да, не да го направя. Това е отвратително. Това не ще ме откаже допълнително. Не, зависи къде си се скрил по принцип. Ето пак ни удрят, виждате. Каква любов, какви страсти, какви задружни емоции, каква положителна енергия събира от тази игра. Просто е очарователно. Да, я отвори здравей, тук съм, да. Ето, изкараха ни. Точно така. Ние бягаме, продължаваме да бягаме, защото сме маратонци. На олимпийски игри от Сочи. И всичко това е толкова розово. Вижте какъв фейрплей, просто това е такава... Аз по-дружелюбно същество не съм виждал в живота си, честно. Сменям батериите. Фенерче? Не, камера. Има летящи гадини. Имам батерия, взех батерия. Имам чувство, че тия батерии се спамват май на едни и същи места. Градев! Май намерих какво трябва. Ето първата ръчка. Намерил си какво трябва да направиш. Да, още една батерия. Тази игра взема да ми харесва. Е толкова яко. Ти пребият с нож. Да, изненада ми направиха. Неприятно. И ми почна ме налага пак с някой остри предмет. Да. Марко, какъв Марко, бе? Пази ми писмото за тайна. Че... Та-та-ра-та-та-ра-ра-ра. Нали най-автентичните реплики. Най-важното. Български фолклор. На Макс.
най-якото нещо, кое е през процеп, като се промъкваш да те фанат и да те направят на нищо. Ала. Не звучи никак добре. А има един тъкмо точно между процепа. Ела. Това е тъпо, ако имах само един нож, то щях да го разкастря колкото и... още 2 батерии, motherfucker. Motherfucker, homie. Нига! Ще си го мой... Hood. My brother from another mother. From the hood! The hood, man, yeah. Може да се скриеш под леглото. Като малки момиченца. Те там търсят. Ко правим? Какво правим? Умираш накрая, нали си казах? Его това. Нещо вика... 11 такива. Позволи ми да те ударя, римлянин, въздушни от въздушните части. Кой ще го качи този клип? Или аре, това ще го коментираме после. Това не е за коментар пред зрителите, както Аз ви бихте могли помня. да се досетите. То няма значение какво от нас ще го качи. В смисъл, аз го записвам да Gamer 351. The Hood. Ела да те ударя, бе. Ела да те... Много почарах махалата. Тук е някакви много гостоприемни неща, искат да ме вкарат 2 метра под земята. Убих ли те? Да идва следващия помяр. Така, тая игра е добра, но... Здрасти! Пак ще се срещнем след 10 години. Много по-песен. Нали? Има такъв срещахме малко по-рано. Много по-рано, да. Здравей! Да, махам се, да. Не бегам, защото така. Защото те гони... The Boogeyman! And I'm coming to get ya! Помниш ли го в Boogeyman от Кетча? Да, ти обаче се потията. Беше много луд. Той имаше ли спечелен матч? Имаше. Той изобщо... Как бе, имаше спечелени мачове? Вижте какво очарователно създание, жалко, че не мога да го държа прекалено дълго, нали, за да видите. Да, влез. Тя ще ме убие. Хайде бе, изкусеният интелект се пречупи, не мога да смачкам въздушните части на римската войска. Ела. Марко. Арнолдович. Дай ми едно отверка, ще видиш Марко. Но ми пускаш бомби, значи. Каква любов. Те направих на кайда. Довиждане. Оставка. Така, значи трябва да предполагам да пътим насам. Защото ще ме пасне пак с нещо. Това да ще вземе отекчава. Което отича? Непрестанното гонене тук и дето трябва да го Убих ли ви? Селско племе летящо. Бас как му избягах супер циган. Просто минах през процепа, он не спря ме търси. Между другото... трябва да караме желязко да запише клип на някакъв мод на Stalker. Да играе Сталкер да оцелява? По-скоро да мачваме. Да оцелява. Пак ти бе! То това е нещо с някакво
защо не като празен, как да кажа, някакво огромно стремене с него. Като ние от Resident Evil 5 с... Нещо такова, май. Да, някакви странни режещи. Добре, това ще бъде край на този клип, май, защото не мога да намеря на къде трябва да ходя. Това е клип провал. Не, коментара стана добър. А? Коментара стана добър. Как няма да стане коментара добре? Ще си повярвах. Днес! Браво! Браво! Добре, какво да ви кажа? Гледайте, харесвайте, абонирайте се, защото... Да, защото ни трябват абонаменти и този клип като геймплей, не знам, но надявам се, че ви е харесало. И да, край.